Здравейте, групичка! Един прекрасен ден ви желая и още по-прекрасна събота и неделя. Научих нещо интересно и бързам да ви го споделя, като хора, които се интересуват и искат да подобрят себе си. Първото нещо е, че когато изпадаме в различни ситуации, които според нас не са успешни за нас, ние много често влизаме в така нареченото черно-бяло мислене. Или това е дихотомно мислене, грешно мислене, което ние вкарваме определени модели. Какво означава? Това означава, че ние виждаме света и ситуацията, която нас много ни тревожи, и я виждаме в черно и бяло. Провалил съм се, не съм успял, аз съм буклук, аз съм неуспешен човек, ето за пореден път аз доказах на себе си, че не мога, че не ставам. Това е черно мислене. Това е негативно мислене, което усилва вашата тревожност, усилва съответно депресията, апатията. Вие ставате гневни към себе си и гневни към хората, които са около вас. По този начин вие не променяте ситуацията и не може да промените тази ситуация, която вече е станала. Другия вариант е на черно-бялото мислене да смятате, че вие сте номер едно, малко като нарцистичната личност. Тоест, аз съм най-великия, аз съм най-добрия и всички останали са виновни. Всички останали на мене трябва да ми благодарят, защото аз съм много добър. Това мислене също е вредно, защото ние не можем обективно да видим ситуацията. А ситуацията не е нито черна, нито бяла. За да можем да излезем от това мислене, тъй като всеки един от нас го допуска, децата и тинейджерите го допускат по-често, защото света за тях е черно-бяло. Обича ме, не ме обича. Аз съм добър, аз съм лош. Но този мисловен модел, за съжаление, остава и когато вече сме големи и зрели хора. Затова, когато сме вече големи зрели хора, имаме желание да развиваме себе си и да имаме различен начин на мислене и съответно да подобряваме нашия живот, е хубаво да видим, да се усетим първо, че мислим по този начин и вкарваме тези филми в ума си и тогава как можем ние да ги обърнем, защото нямаме черно и бяло. Какво означава аз се провалих? Какво означава да харесвате едно момиче, да положите усилия и да направите различни действия и накрая това момиче да ви каже, аз ви харесвам, ама не е достатъчно, на мене нещо тук не си ме разбрал. И вие започвате да влизате в филм, ама как така, тя ми дава сигнали, тя флиртува с мене, тя ми се усмихва, аз се заведох тук, аз се заведох там, пак нищо не става, защо така, защо онова. И тогава влизате пак в тази негативност към себе си или към останалите. Но нито аз съм повече от другия, нито другият е повече от мен. Хубаво е да имаме баланс. Този баланс се постига, когато започнем да мислим обективно на ситуацията. Друг пример. Полагате усилия, искате да смените работата за повече средства, работа, която вас ви устройва, вас ви харесва, но трябва да положите определени усилия, да се явите на конкретни изпити, да подадете съответните документи в конкретна институция и заедно с другите да се явите на 2, на 3 нива за съответен изпит, за да може да получите високата позиция и престижната работа, която вие искате. Да, обаче, накрая вие не сте на първо, а сте на второ място. Това ви се отразява зле на самочувствието и това в един момент отново ви кара да мразите себе си и да мразите хората около вас. Вие влизате отново в тази черно-бяла гама. На добро и лошо, на бяло и на черно. Как да излезем от тази ситуация? Хващаме една тетрадка и един химикал и започваме да анализираме и да записваме всички неща, които ние сме постигнали последните 2 месеца от нашия живот. Защото ние, за да участваме на това интервю за работа, за да свалим тази жена или този мъж и за да предприемем необходимите действия, ние сме направили някакви стъпки. Ние сме променили себе си, т.е. ние сме имали смелостта да отидем да заговорим тази жена, ако решим да сваляме тази мадама. Ние сме имали смелостта да я поискаме в Фейсбука, ние сме отишли и сме се рекламирали по най-добрия начин към момента, на който сме могли да се рекламираме. Ние сме изчели определени книги, ние сме изгледали определени видеа, излезли сме с нея на една-две срещи, видяли сме някакви нейни жестове, опитали сме се да ги анализираме и сме установили, че тази жена ни харесва.
Да, ама в един момент се оказва, че това момиче просто така се държи. Флиртува и в един момент се дърпа. Ама аз не те харесвам, ама ти не си ме разбрала, ама дай да си останем приятели. И тук много често можем да се настройваме срещу противоположния пол, че жените са такива и онакива и да влезем в едни етикети и да категоризираме жените. Това отново е черно-бяло мислене. Така че преди да влезем в това черно-бяло мислене, е хубаво да видим колко много неща ние сме постигнали. Хващаме листа и химикала и записваме всички тези неща. По този начин успяваме да успокоим мислите си и да видим, че всъщност ситуацията не е толкова черна и не е толкова бяла, колкото ние си мислим. Ние не сме толкова велики, но същевременно и не сме толкова лоши. И това, че ние се категоризираме като неуспели, тогава какво за нас е успеха? Значи ние някъде нещо сме успели да направим, някъде нещо сме положили някаква сила и смелост. Това да се явим на един конкурс означава, че ние сме смели. Можем да отидем, да подадем документите и да седнем да положим усилия, защото много други хора не биха го направили това нещо. Това, че ние сме отишли на среща с тази мадама, има много притеснителни хора, които може да я харесват, но не биха могли да имат смелостта да отидат и да я заговорят. Не биха имали смелостта да отидат и да поискат Фейсбука, да я заведат на среща и да отделят 2 часа от времето си, за да могат да видят дали това момиче или това момче си заслужава. Тоест, ние сме надмогнали егото си, ние сме надмогнали себе си и не сме толкова зле, колкото си мислим, че сме. Затова е хубаво, когато имаме такова черно-бяло мислене, да останем насаме за себе си и да си опитаме да погледнем обективно ситуацията. Защото по този начин, когато имаме черно-бяло мислене, ние не можем да видим ситуацията обективно такава каквато е. Влизаме в ролята на жертва, ставаме гневни, нашата депресия и нашата тревожност се увеличава. До нови срещи!